Всички вие знаете, че футболистите обожават скъпите автомобили. Някои от тях имат толкова много, че дори не знаят и броят им. How many cars do you have right now? I don't know. Yeah. So that's a big difference. Точно за това днес съм решил да ви представя топ 10 най-скъпи коли, притежавани от футболисти. Номер 10. Pagani Zonda Tricolore. Едно от най-луксозните возила в колекцията на Лионел Меси е скромната Pagani Zonda, чиято цена е само 1 милион и 700 хиляди долара. Аржентинецът притежава един от трите произведени бройки в света, като цената му нараства с всеки изминал ден. Номер 9. Ferrari Monza SP2. Златан Ибрахимович реши да си подари Ferrari Monza SP2 на 34-тия си рожден ден. Той даде скромните 1 милион и 750 хиляди долара. Естествено, сумата не е никакъв проблем за шведа, който е натрупал солидно състояние по време на дългата си футболна кариера, така че поддръжката не е някакъв голям проблем за този автомобил. Номер 8. Aston Martin One 77. Един от най-награждаваните играчи в Африка, играл за отбори като Барселона и Челси, е Самуел Ето, който притежава луксозният Aston Martin One 77. От колата са произведени само 77 бройки и едната бройка от тях струва 1 милион и 800 хиляди долара. За огромно съжаление обаче, той бе нападнат веднага след като бе покаран из улиците на Африка. Номер 7. Bugatti Veyron Pur 5. Дългогодишният футболист на Реал Мадрид, Карим Бензема, е известен с афинитета си към скъпите автомобили. Една от най-скъпите му покупки е лимитирания Bugatti Veyron Pur 5, който разполага с алуминиева карусерия, която може да достигне максимална скорост от над 400 км в час. Цената на това произведение на изкуството е 1 милион и 900 хиляди долара, което разбира се е нищо за Бензема. Номер 6. Bugatti Veyron Grand Sport. Предполагам, че вече знаете, че Кристиано Роналдо обича да пръска парите си за луксозни автомобили. Един от най-скъпите в колекцията му е Bugatti Veyron Grand Sport, който му е струвал само 2 милиона долара, което е нищо за португалеца. Номер 5. Ferrari 275 GTB. Легендарният бивш защитник и капитан на Челси Джон Тери има особен вкус, когато става дума за автомобили. Вместо да притежава една от най-бързите коли в света, той предпочита ретро автомобили като Ferrari 275 GTB. Това е рядка кола от 60-те години на миналия век, чиято стойност поскъпва доста с годините. Цената й доста трудно може да се определи, но може да струва над 2 милиона и 200 хиляди долара на днешния пазар. Номер 4. Ferrari LaFerrari. Сон Хюн Мин притежава един от най-впечатляващите автомобили. Той реши да си подари Ferrari LaFerrari, което се оценява на 2 милиона и 500 хиляди долара. Нападателят, който е капитан на южнокорейският национален отбор, е може би един от най-добрите футболисти в Азия за момента. Номер 3. Bugatti Chiron. И отново е ред на Кристиано Роналдо. Неговият автопарк от над 20 коли включва и Bugatti Chiron, който беше обявен за най-бързият серийно законен автомобил през 2019 година. Това произведение на изкуството струва на Роналдо над 3 милиона долара и няколко милиона допълнително за внос. Номер 2. Bugatti La Voiture Noir. Второто място отново е за португалеца. Тук става дума за Bugatti La Voiture Noir, което струва внушителните 18 милиона и 600 хиляди долара. Преди обаче да я продадат на някой търг, Bugatti се свързаха първо с Роналдо, защото те са искали колите им да се карат от известни личности, които да вдигат статуса на бранда. Роналдо се здоби с тази кола през 2021 година, като тя е единствената бройка произвеждана от Bugatti. Номер 1. Ferrari 335S Spider. Като стана дума за скандално, на върха на класацията е скромно изглеждащото Ferrari 335S на Лионел Меси. Аржентинецът закупи возилото на търг, в който участваше и Кристиано Роналдо. Той трябваше да нададе 35 милиона долара, за да се здобие с колата, която Кристиано Роналдо много трудно му отстъпи. След загубата си в търга, той казва пред медиите, че и без това предпочитал Порше пред Ферари.
Друг интересен факт е, че Меси дори не поглежда този автомобил. От цялата му колекция от над 15 коли, най-много му допада неговият Mercedes GLA 63S AMG, изработен специално по поръчка за него. Със сигурност на повечето клипове сте забелязали, че Меси винаги кара тази кола, като цените на това возило започват от 170 000 евро, но конкретният модел на Меси струва над 200 000 евро. Автомобилът е с 612 конски сили, 4 литров V8 двигател с битурбо и 4x4 задвижване. Мерцедесът ускорява от 0 до 100 за 3,8 секунди, а максималната скорост, която може да развие, е 280 км в час. Джантите са специално избирани от Меси, както и пакета Night AMG. Ауспусите, огледалата и рамките на прозорците също са избирани лично от Меси, а интериорът е направен от кожа и въглеродни влакна, което го прави страшно комфортен за возене. Еми хора, надявам се клипът да ви е харесал и ако е така, можете да го харесате, да оставите по един коментар и да се абонирате за моя канал. Така помагате на канала да се развива. Благодаря ви много!